Капичкоси. Така, бандата, ако сте решили да идвате на Памуккале, да знаят, 50 лири на човек е входа, 7 лири е паркинга, 100 лири за двама, което са 33 лева. Ама май си заслужава да се топнем в тая вода, калциевата. Дай да изпиеме тази вода, че ми откъсне рамото. Горе ще пия калциева вода. Става, става. Много е полезно. Как е бандата? Лек път. Хеса, тук как се прави това упражнение? Добре, тя виж как излиза от пътеката. Коте? Ело тук изтъпваш на сухото. Защото на това предполагам, че е много хлъзгал. No shoes? Нет. Ага, окей, окей. Я. Какво било? Без обувки. Дай чапанките да слагам.